Здравейте, приятели! Аз съм Крис Риска, а вие сте с новия епизод на седмичната класация. Искам да ви напомня да се абонирате за канала и да чукнете камбанката, за да не оставяте YouTube алгоритма да решава вместо вас какво да гледате. В днешната ни класация ще си говорим за топ 10 провалени актьорски кариери. А сега нека да започнем с номер 10. Номер 10. Маколи Кълкин. Маколи Кълкин е едно от най-известните и успешни деца актьори на всички времена, но краят на славната му кариера е внезапен. Световната му популярност идва с класиката «Сам вкъщи» от 1990 година. За жалост, Кълкин се превърна в лицето на провала, след като успя да пропилее напълно заложбите и таланта си, повреден психически от тежестта на славата, която го споходи на толкова ранна възраст. Проблеми с наркотиците и закона го превръщат в напълно неузнаваем човек. Следствие на това, порасналият Кълкин вече не е толкова симпатичен на публиката. За съжаление, той трудно намира роли и никога повече не успява да достигне успеха от младостта си. Номер 9. Мики Рурк. Мики Рурк става известен благодарение на ролите си във филмите «Дива орхидея» и «9 седмици и половина». Другата му страст е бокса. Като дете е жертва на домашно насилие и свиква с мисълта, че болката е нещо нормално. Поради многото наранявания на боксовия ринг, Рурк често е опериран, а с течение на времето се пристрастява към това да лежи под ножа. Ботоксът е основното му хоби и той често шокира обществеността с трансформациите си. Десетки пъти влиза в клиника за зависимости и споделя, че харчи всичките си пари за психотерапевт. Днес той е далеч от това, с което мнозина го помнят. Но независимо от всичко, той пренебрегва негативните коментари относно външния му вид. Номер 8. Дженифър Грей. Дженифър Грей става известна с ролята си на Франсис в култовия филм «Мръсни танци» от 1987 година. Тя бързо печели симпатиите на зрителите, въпреки че никога не е била класическа красавица. Въпреки огромния успех, който й носи ролята, тя не се чувства удовлетворена. Решава да се подложи на серия пластични операции, сред които и операция на носа, която се оказва съдбоносна. Пластичната хирургия я прави напълно неузнаваема, като дори и приятелите й не могат да я разпознаят. След като отново започнала да ходи по кастинги, се наложило всеки път преди прослушване да вади личната си карта със старата си снимка, за да докаже своята самоличност. Номер 7. Лара Флин Бойл. Тя несъмнено беше една от най-големите звезди на Холивуд в началото на 90-те години. Бойл стана известна с ролята си в емблематичния сериал Twin Peaks. Бунтарката, определяща себе си като лошо момиче, привлече някой от най-големите холивудски звезди. Тя се среща с колегата си от Twin Peaks, Кайл Маклокън, и беше заплетена в любовен триъгълник между Дейвид Спейд и Джак Никълсън. Не е тайна, че за жените в развлекателната индустрия е трудно да останат актуални и трябва да изглеждат възможно най-млади. Бойл се притеснявала да остарее и именно страхът и суетата й я довели до превратната точка да започне с пластичните операции. По ирония на съдбата, те променят вида й и тя вече не изглежда като себе си. Именно променения външен вид на Бойл пречи на кариерата й и я прави по-малко разпознаваема за феновете. Затова е липсва от актьорския състав при възраждането на култовия сериал Twin Peaks от 2017 година. Номер 6. Брендан Фрейзър. В края на 90-те, Брендан Фрейзър е смятан за един от най-обещаващите холивудски актьори. Истинската слава го застига с филма «Мумията» от 1999 година. След като става известен, Фрейзър необяснимо се оттегля от обществото. По-късно става ясно, че актьорът е преживял сексуално насилие от бившия президент на Холивудската асоциация за чуждестранна преса Филип Бърк. Бърк отрече твърдението му, казвайки, че версията на Фрейзър е пълна измислица. След този скандал, Фрейзър твърди, че рядко е бил канен на наградите за Златен глобус, където въпросната асоциация е домакин. В края на 2000-та година изглежда има надежда да възроди филмовата си кариера. Започва заснемането на продължението «Мумията, гробницата на императора Дракон». В него той сам изпълнява каскадите и получава много сериозни наранявания. В резултат на това, следващите 7 години не спира да посещава болници и претърпява редица операции. За жалост, след операциите той надава тегло и в момента няма и помен от някогашния вид на актьора.
От тогава можем да го видим само в непопулярни телевизионни предавания и нискобюджетни филми, като не винаги играе главни роли. Приятели, може да ми напишете в коментар коя история ви е шокирала най-много и да споделите с мен какви класации ще ви бъде най-интересно да гледате занапред. Номер 5. Кевин Спейси. Спомняте ли си актьора, спечелил Оскар за главна роля в хитовия филм «Американски прелести»? Ролите, в които Спейси се превъплащава, са много и разнообразни. Талантът му е неоспорим и напълно заслужено получава своята звезда на славата в Холивуд. През 2017 година актьорът беше обвинен в педофилство и сексуално насилие на над 20 мъже. Той категорично отрича, но обвиненията съсипаха кариерата му. Спейси беше отстранен от главната си роля в сериала на Netflix «Къща от карти». Осъден е да заплати 31 милиона долара на сериала заради нарушаване на изискване в договора за професионално поведение. Номер 4. Чарли Шийн. В края на 80-те и началото на 90-те години кариерата на Шийн вървеше уверено нагоре, а критиците бяха сигурни, че го очаква голямо бъдеще. И до някъде се оказаха прави. Чарли Шийн беше на върха. Той участва в няколко успешни филма и изпълнява главната роля в най-популярния комедиен сериал в света. Изкарва близо 2 милиона долара на епизод, което го прави най-добре платения телевизионен актьор. Но за жалост не се прославя точно с това. Актьорът започва да злоупотребява с алкохол и наркотици и всичко това се отразява зле на кариерата му. Всички проблеми в живота му стават причина за това сериала «Двама мъже и половина» да бъде спрян временно, за да може той да отиде в клиника за лечение на зависимости. Тогава неговия персонаж, познат като Чичо Чарли, беше убит на екран и заместен от Аштън Кътчър. След този скандал, много студия отказват да работят с актьора и прекратяват договорите си с него. Номер 3. Линдзи Лоан. Тийн идолът и любимка на мнозина през 90-те става известна с филмите «Капан за родители», «Шанта в петък» и «Гадни момичета». През 2006 година е настанена в болница от изтощение, а причината е редовните партита, които посещава. Малко по-късно сама съобщава, че е започнала да ходи на срещите на анонимни алкохолици, за да се погрижи за здравето си. Арестувана е два пъти за шофиране в нетрезво състояние и под влиянието на наркотици. Осъдена е да прекара един ден в затвора и да посети няколко морги, за да види труповете на жертви в автомобилни катастрофи. Изглежда това не я спира и няколко месеца по-късно тя отново е изправена пред закона, където е осъдена на 90 часа обществено полезен труд и посещения при психотерапевт. През 2010 година е арестувана отново при опит за кражба на огърлица на стойност 2500 долара от бижутерски магазин в Лос-Анджелес. За това престъпление я осъждат на 480 часа обществено полезен труд и домашен арест. Една от причините, която днес я прави недосегаема за американската преса, е, че звездата се мести да живее в Обединените арабски емирства и се установява да живее в Дубай. Номер 2. Арми Хамър. Животът на актьора изглеждаше перфектен, обещаваща кариера, хубаво семейство, приятели, но само в рамките на няколко месеца тази картинка се разпадна на парчета. Звездата от филмите «Социалната мрежа» и «Призови ме с твоето име» е обвинен в изнасилване и канибализъм. През 2017 година 24-годишна българка, представяща се като Ефи, казва, че актьорът я е изнасилил. В социалните мрежи попада и личната кореспонденция на Арми Хамър с неговите фенове. В съобщенията актьорът твърди, че иска да извади сърцата им и да пие човешка кръв. Заради избухналия скандал, агенцията, която се занимава с менежирането му, прекратява договорните си отношения с него. Ако имате интерес към историята с обвиненията на българката, ще оставя линк в описанието към видео с нейните признания. Номер 1. Аманда Байнс. Хитовата комедийна актриса е идол за много деца през 90-те. Кариерата й върви нагоре още от дете, а едни от най-известните филми с нейно участие са «Тя е пич» и «Какво харесвам в теб». В живота й настъпва обрат. Тя признава, че медийното внимание е ужасно и не успява да се справи с него. Затова посяга към наркотиците и алкохола. Проблемите й започват, когато е хваната да шофира под въздействието на опиати. Преди няколко години тя обвини баща си в сексуален тормоз, но бързо оттегли обвинението си. Тя обясни, че микрочипът в главата й я накарал да каже всичко това.
актрисата се бори с биполярно разстройство, наркомания и алкохолна зависимост. Няколко пъти постъпва в клиника за рехабилитация. През 2010 година обявява своето оттегляне от киното. Освен всичко друго, тази класация ни кара да се замислим колко е важно да взимаме правилните решения в живота си. Надявам се класацията да ви е харесала. Ако е така, може да ме подкрепите като натиснете лайк бутона. Очаквайте следващата класация, но този път на съвсем различна тематика. До скоро!